след хапване идва ред за миене на чиниите. Сега да видим. Микаела как се справя? Това беше изплакване. Явно майка и ги е натъркала предварително. Най-гъбата да открива. Чакай, тези са натъркани. И чакай, ножа не може. Ножа не може. Я се обърни, мадмуазел. Обърни се, тате, да те види. Обърни се. Госпожите. Чашата, чакай, че ще щупиш. И ще поредиш, не може. Взимай чини така и с две ръце. Фащай. Фащай с две ръце, плъкни. Айде сега от другата страна. Трябва да я обърнем. Готово. Айде. Сега обърни я.